Намираме се в новата детска градина. Pardon. В парка. Целодневна детска градина, Родолюбче номер 2. Е, това тук е едно, което... Това е общинският съветник Пламен Борисов. Тази сутрин, вероятно тази сутрин се е случил инцидент. Сега ще изчакаме и от детската градина да дойдат. Добре. Така, детската градина беше открита лятото. Мисля, че беше. Или преди лятото. Нека да дойде директорката. Преди лятото. А, но през тази нощ ли е станал инцидент? Да, през нощта. Нали е Ренка през нощта? Да. Е, това нещо да побутнете, че ще падне всеки момент. Е, сега ще го правя. Ще блъснем всички това така много иначе. Е, тук е тръгнало пак да не ще идем. Айде, това е Карло. А вие охраната ли сте? Не. Додеха да видим и никакво. Какво да правим, а? Сега го блъскаме кръго и тогава. А вие сте от майсторите, така ли? Добър ден! Здравейте! Не сте в добро настроение. И аз не съм. Какво правим да сме видели? Ами, премествам децата в... Стоплината чудесна, ние да, всичко друго добре. Ще отреагираме. Ще падат ли още тавани и как да разбереме? Веднага се ми викала фирмата изпълнител. Ще дойдат, ще проверят всички тавани. Вероятно се слушат тези неща. Много обадени си родител, нали? И... Също съм много притеснена. Не на помощ. А минавала инспекция преди откриването? Минавала ли? Това е само пред нощта, докато няма нищо, какъв ти сме. Ало, освободим се. Значи тук тавана е паднал, това е гладка мазилка, смисъл мазилка върху гладък таван. И предполагам, доколкото ми стигат знанията, че от температурната разлика на това гладък таван, трябва да видим една екстрита на надзор, кой е бил, какво е, ще е. Защото това, дете се казва, може да и на всяка една.
падне във всяко едно помещение. Иначе детската градина е идеалната. За мен е директорът, който уведомила строителя, изпълнителя, което уведомили сте. Звънят, но не ми вдигат в момента, а на обяд имаме съвещание. На обяд имате съвещание. Пак звънете, защото... Да. Може би съм и това е. Как се казва, при това положение не може да сме сигурни дали някъде няма да падне пак таванът.